тръгваме към Германия, излитаме, така че ще проследите това невероятно пътешествие заедно с нас. Както виждате тук, това са последните коли от кордона с таксита на Мерцедес, които ни карат към завода. Приготвяме се да изпитаме едно невероятно усещане днес. Все още никой от нас не предполага какво ще преживее, но със сигурност знаем едно, че ще бъде уникално. В момента вече сме в завода на Мерцедес. Навсякъде очакват групата орг-лидери от LR. Уникално е, мога да ви кажа. Снимаме се навсякъде, навсякъде има камери, навсякъде има апарати, навсякъде има готини усмихнати хора и вие заслужавате също да сте тук 100%. Беше уникално, е така на една страна. Аз трябва да го сетите това нещо, не мога да се обясни. Много яко, много яко. Това е на злато, нали знаеш? Това е на злато. And no full power. Okay. On the top you brake. И на върха с спирачки.
Върви направо. Аха. Много яко, много яко. Приятели, вижте къде се намираме, в един уникален салон. Вижте само какъв е фона на нашата празнична вечеря. Искам да видите и масата тук. Вижте масата. Вау. Вау. Не знам дали разбирате как се чувстваме, сърцето ми топти много. Уникални неща се случиха днес, утре ще се случат още уникални неща. Всеки трябва да бъде тук, всеки. На здраве! Тази вечер в завода беше една уникална вечер. Всъщност целият ден беше уникален. Преживяхме изключителни емоции. Карахме с CLS и E-клас по бързата писта. След това с GLK правихме оффроуд по местността наречена Скалата, Дарок. Получихме между другото и гривни от тази местност за спомен. След това имахме обучение всъщност за оргалидери, което продължава утре. След това дойдохме в изложбената зала, където видяхте какво става, колко много мерцедеси бяха изложени специално за нашата вечеря. С една уникална дълга маса, цялата с оргалидери, заедно с нашия президент Бернт Фогелхубер. Трябва да знаете, че всичко е възможно. Всичко е възможно и трябва да вярвате във вашия успех и да продължавате напред с смели стъпки. Пожелавам ви успех на всички и скоро време всеки един от вас да дойде на това обучение за оргалидери в Бремен, за вола на Мерцедес. Das ist fantastisch. В момента сме в Панамерата на Берн. Чувате ли звука всички? Ей, всички вие. хора. Now 450. 450 in this moment. But again, maybe in March 80 more. Първи месец от развитието си 24 000 оборот, втори месец 40 нещо. Натисна педала на скоростта. Имам чувство, че сме в самолет. Чувате ли звука? Хора, това е нечовешката кола. Чуйте звука. Това е автомобила, към който се GTS. И съм сигурен, че GTS Panamera. Само след няколко години. I can tell to all the new Bulgaria partners, I wish you really all the best for the future in Ava. Thank you. You have the bravest heart, the strongest emotions. After all the harm I've caused, you still want my loving. I can't believe I still receive so much affection from your side. If you could give me one more chance, I'd love to turn the tide.
Тези 2 дена изживях нещо, което никога не бях чувствал през целия си живот. Изключително съм щастлив да говоря в момента тези думи от завода на Мерцедес в Бремен, защото тук усетихме още по-голямата визия за това какво ни предстои и мога да ви кажа на 100%, че всички мечти могат да станат реалност. Всичко зависи от вас, всичко е във вашите ръце. За пореден път на това обучение видяхме, че сме тръгнали в правилната посока, че правим правилните действия, така че следвайте хората с резултат, следвайте хората с успех. Както обичам да казвам, обречени сте на успех, обречени сте да дойдете тук в Мерцедес, обречени сте да карате Мерцедес и да имате всичко, което искате, обречени сте да изпълните мечтите на живота си. Така че, направете го заради вас. Благодаря ви! Yes.